ЦСК направи трансфери декември-януари за около 5 милиона и половина лева, но ЦСКА имаше задължения към държавни институции, като НАП, към Министерството на спорта и други такива текущи плащания. Като ние изчистихме нашето задължение към НАП и към Министерството на спорта, за да може да получиме, както знаете, лиценз и да получиме също така и базата на концесия. Значи нашите задължения към държавата и към институции бяха около 5 милиони лева. В момента ни останаха да плащаме около 1 милион и 200 хиляди лева към бивши служители и състезатели на ЦСКА, които ще трябва да бъдат чистени до края на март месец, за да могат да получим лиценза. И горе-долу с тези средства, които взехме от трансферите, успяхме да си покриме тези нужди. В момента ЦСКА гледа да се стабилизира финансово, преди всичко да направи бази тренировъчни, както за мъжки отбор, така и за детско-юношеска школа. И на това в момента ние тази година основен приоритет. В спортните условия ние не сме се отказали от шампионството и си гониме нашата цел до край. Благодаря. Сега давам думата на юридическия екип. По принцип искам да отговоря, че ние сме благодарни на държавата, че ще ни предостави все пак най-накрая тази концесия. Следващата седмица ние смятаме, че до сега ще подпишеме договора и така за първ път това от 20 години случва държавата да предостави нещо на ЦСКА, който до сега да не се е случвало. И все пак искам да отбележа това нещо. Значи аз искам да взема отношение по случая Тодор Янчев, Костин Стоянов и Румен Трифонов. Значи, окей. Не е допустимо, при условие, че има наложено наказание, да се събира арбитражен съд 10-15 дена след като изтича наказанието на тези футболисти. Това според мен е преднамерено. Второ, значи ние нямаме претенции към Борислав Михайлов като председател на Български футболен съюз. Даже смятам, че той много пъти ни е помагал. Но смятам, че някои комисии в Български футболен съюз го подвеждат него и изпълкома и не си вършат както трябва работа. Значи, аз смятам, че комисията в Български футболен съюз трябва да бъдат малко по-професионалисти в тази насока. Значи ние веднага застанахме зад нашите футболисти и зад капитана, защото ние знаме, че те не са виновни и виновния, т.е. сам си поне вината. И те го наказаха за 2 години. Но това те не ги грее, защото те като спортисти, футбол е един интензивен спорт. В момента влезахме, вие знаете, че през 3 дена има матчове и арбитражен съд ги вика на изслушване на 5 април, а наказанието им изтича на 20 март. Според мен това е едно така, как да ви кажа, или несвършена на работа, или нещо тенденциозно, нямам представа за какво става. Просто не е допустимо. По случая с Бял се господин Василев ви отговори, там с господин Михайлов сме също разговаряли. Аз ще видим как ще го реша. Смятам, че по принцип също зависи от спортните комисии на БФС. Това е по тези два казуса. Искам сега да разбера... Георги Банов, 24 часа. Не го разбрах. Има ли документ от арбитражния съд в клуба? Решено ли е казуса дали е допустим иска на БФС или не е допустим, защото това е първото нещо, което арбитражния съд напомня. Защото тук нещо се получи разговор, че няма документ, а той се оказа изтичането на 5 април. Ние имаме един въпрос към господин Борисов, за да изчистим веднъж за винаги един друг казус. Кой доведе Драголюб Симович в ЦСКА? Каква беше функцията на Драголюб Симович в ЦСКА? Какво също Драголюб Симович в ЦСКА? И кой го уволи в ЦСКА? Ако ти отговоря аз пръв, ще бъда по-кратък от юрист. Значи, аз доведох Драголюб Симович в ЦСКА
Аз разредих за Драгомир Симонович ССК. Аз поемам отговорността за Драгомир Симонович. Има ли нещо, че такова? Ами, както виждате, нищо. За нас производството пред арбитражния съд на Българския спортен арбитраж е категорично недопустимо в този си вид, защото нямаме решение, както обясних, на Българския футболен съюз. Само то може да се жали там. Въпреки това чуваме, че ще има изслушване вече. И евентуално сега те може и да се произнесат чак с решението, но за нас категорично ние не трябва да участваме в такова производство, защото самото решение, което ще бъде в последствие, ще страда от сериозен порок, като няма на каква база, няма никакво основание в момента този орган да разрешава този въпрос. Защото на обжалване подлежи решението на Българския футболен съюз и това прекалено категорично казано и в закон. В момент от този арбитражен съд в ЦСКА. Получаваме решение няма. Не. Други въпроси? С две думи да ви кажа. По принцип, след налагането на наказанието на Български олимпийски комитет, Спортно-техническата комисия, дисциплинарната комисия на Българския футболен съюз до 2 седмици трябва да наложи наказанието. Значи дисциплинарната комисия на Българския футболен съюз не е наложила до сега наказанието. А арбитражният съд се събира поради факта, че Българския футболен съюз обжалва решението на Българския олимпийски комитет. Окей, това не е невъзможно, защото заради ферплея такова нещо е възможно да се обжалва това решение. Но дисциплинарната комисия на Българския футболен съюз не потвърждава доста наказанието на Българския олимпийски комитет, който е недопустимо вече. Веселински канал, господин Борисов ми въпроса по начина, който бяха изложени всички тези факти. Дори и вие споменахте за тенденциозност. Хората оставят впечатление, че имат тенденциозно отношение. Вие смятате, че наистина има хора, които умишлено да се опитват да вредят на ЦСКА и конкретно с имена... Значи смятам, че не е тенденциозно, смятам, че е непрофесионално. Значи не казвам, че една комисия е тенденциозна. Смятам, че просто не си гледа работа. Това се случва в много сфери в живота. Хора, които не си гледат професионална работа, да правят волни, неволни, немърливи грешки. Това се случва. Не казвам, примерно, че дисциплинарната комисия в футболния съюз е тенденциозна. Или Спортно-техническата комисия в футболния съюз е тенденциозна. Но смятам, че трябва да си вършат по-добре работа. Това смятам аз. И още един въпрос. Да? Стабилен ли е финансовото лука в настоящия момент? Всичко изчистено ли около евентуалното взимане на лиценз? Значи всичко, което дължим една държавата, е изчистено. А задълженията към държавата бяха над 5,5 милиона лева във всички видове сфери, включително Министерство на спорта, Национална агенция по приходите, осигуровките, всичко това е изчистено. Аз ви обясних и преди малко, над 1 милион нещо дължиме към служители и бивши служители и спортисти, които трябва да бъде чисти до 25 марта. Това като се изчисти, за лиценза ние няма да имаме никакви проблеми за сега. Въпреки, че вие знаете, че ние в момента бяхме на мониторинг от УЕФА на юни и на септември месец. Имахме разни забележки. Но по принцип, това, което е свързано с нашия лиценз, който в нашата лицензионна комисия смятаме, че няма да имаме проблем. Към господин Борисов, има ли диалог между вас и Българския футболен съюз за всички тези въпроси, за които говорите, и ако има, какъв е отговор от там? Сега, по принцип, между мен и Футболен съюз има диалог, но между наши юристи и определени хора от Футболен съюз няма диалог. Защото той ми звъни, те не му дигат телефоните и той ми пише СМС, те му са СМС-и. Ако СМС е диалог... Моля? Кои са тези хора? Разбрахме, че не е Бой Михайлов. Значи Бой Михайлов не е. Аз, когато съм звънал на Бой Михайлов и той, когато ми звънал, винаги сме имали комуникации. Кои са тези хора? От юридически отдел, от изпълнителен директор си пишете СМС-и. Не е допустимо си пише с изпълнителен директор Борислав Попов по СМС-и. Така го си Василев. Така е. Така е, ма не си дига телефона. Господин Борисов, смятате ли, че има натиск от страна на определени членове на изпълкома върху хората от спортно-техническата и дисциплинарната комисия? Не е вярно да има натиск от изпълкома, защото не виждам тези комисии независими. Как ще стане този натиск? Аз смятам, че тези комисии са независими. Вярват? Аз ако не вярвам в това, защото трябва да занимаваме точно футбол. Колега, не се представи.
Ангел от БНТ. Господин Борисов, има ли контакт между вас и Георги Илиев за някакъв постове, някакъв етаж? Значи с Георги Илиев се виждаме често, даже не бяхме тук заедно. Разговаряме с него, но на различни теми. Ако има нещо, ще ви кажа. Поредния протест на феновете срещу вас. Значи, какво значи да се извина? Ваше решение, да бъдеш да отговорите. Ми, окей, извинявам се. Втория въпрос. Господин Борисов, доколкото когато продадохте футболисти изискване към Платини в Пазарев, защото е трябвало да се финансови ресурси на ЦСКА да има. В края на сезона футболисти като Мораеш и други, които на 100 младенци са нужни, но пак се оказва, че трябва да има финансово закърпване. Ще продадете ли решаващи играчи при условие, че ЦСКА ще има нужда от тези футболисти? Значи, ние по принцип за Мораеш имахме оферта от Гамбо Осака за 2,5 милиона евро в началото на януари месец. И не го продава. Нас си трябваха едни необходими средства, които ние ги бехме набрали преди това от продажбата на тези футболисти. Но вие знаете, че тези футболисти, ви казвам, ние имахме предложения и бяха почти продадени ноември месец. Не е декември, когато беха заминали. Те беха заминали още в началото на ноември месец. И 4-мата. Добре, т.е. сега тук е... Значи за сега говорим, че селекция се гради около тези, които са в момента. Иван Миланов, TV7, казахте, че имате да платите до края на месеца 1 милион и 200 хиляди лева. Или 1,5 милиона от двете. Няма значение. Има за 400 хиляди. По-голям. Това число включите ли се парите към Черноморец за Мишел Платини и също ще ви попитам с оглед на играта, която виждате в ЦСКА, вие лично вярвате ли, че ЦСКА може да спечели титла? Така, значи Мишел Платини трябва да бъде платен останалата част до края на юни месец. Значи, не ги виждам те в тези пари. А в тази игра аз винаги съм вярвал в ЦСКА. Иван Апостолов на спорт към господин Борисов и към господин Пенев. Изхождах и от контекста на думите на господин Младенов, че за ЦСКА, освен на първо място, всичко друго е трагедия. Как ще коментирате отпадането от септември с Микин? Към кое първо? Аз мога да отговоря. Значи как? Това не е за пръв път на ЦСКА. Но мога да ви кажа, че това в Европа се случва често и с по-големи грандове от ЦСКА. И Реал Мадрид е правил тези грешки, Манчестър Юнайтед е правил тези грешки. Какво толкова се случва? Септември Симити не е отбор ли? Аз отговорих. И при освобождаването на Милко Пенев и при освобождаването на Богданов попитах кога ще оставите един треньор да работи поне 2 години, в случай това е следващия. Ама чакайте сега малко, аз в момента си го оставя в Пенев съм в приятелски отношения и сме не да докажа съм приятелски отношения. Въпросът ми е кога ще оставите един треньор в случая Стойчо Младенов да работи поне 2 години с Кипора? Първият въпрос. И втория и към вас, към господин Младенов, при положение, че Дуци го няма, който поеме отговорност за провалената селекция. Ама защо говорите за провалена селекция? Защото отбора не играе по-добре, както обещава директор. Не говорите за 14 контузни футболисти. Значи, и ние има 14 футболисти, които са извън строя. Аз мога да ги изброя по имена. 3 наказани, 1 некартотекиран и 7-8 контузени. Това значи ли, че това е провалена селекция? Новите минаха медицински преглед една седмица преди началото на първенството. А старите? Аз говоря за новите. И на първия въпрос, ако може да ми От новите нито един не игра, всъщност. Това ако не е провалена. Ама чакайте, ние нямахме толкова голяма нужда, нито един не играе. Анджого Прис от Пие. Освен това и освен оня, Дилгеров. Бройте ги внимателно. Моля? Да не се превръща в дискусия. Нещо дискутират.
Кога ще оставим треньор по-дълго в ЦСК? Значи от тук нататък аз ви казах, вече останах само акционер и спонсор на отбора, както е Глобал. Президент е Димитър Пенев, той ще гради с господин Стойчо Младенов, те ще си направят стаб и от тук нататък ние само ще гледаме за те какво правят и да даваме спонсорство, както Глобал дава. Ние в момента изобщо няма да занимаваме с спортна дейност. Това усвоява ли? Аз по принцип за последен път давам и участвам в пресконференции. Но понеже имам неща, които трябва да отговарям от есента и зимата, затова съм тук. Иван Жиков, аз интересно към господин Василев. Първо, ако около случая не се всичко е толкова чисто, колкото юристите на ЦСКА се опитат да го представят, какво наложи неговото картотекиране в литовски аматьори? И към Тошко Янчев един друг въпрос. Вярно ли е, че след края на сезона ще се откаже от партийна кариера и ще започне работа в ЦСКА? Около привличането на Анисе не е просто чисто, ами кристално чисто. Всички вие знаете, аз съм казал и си поддържам думите в този месец, както за споротехническата комисия и за нейните членове, така и за изобщо за състоянието на Футболния съюз административно. А какво е наложило това действие? Това е така взело решение ръководството. Това действие има известни много сериозни плюсове, евентуални за ЦСК, които биха спестили проблеми отново с Футболния съюз на отбора. Заради това е предприето така. Към мен въпроса, значи аз не... може ли пак с микрофоните? Той тренира дворазово, не го натоварвайте повече, моля ви се. Значи, моето желание е едно, да дигна още купи с ЦСКА, но тук има, лятото ми изтича договора, ще прецени спортно-техническото ръководство, дали ще му бъде нужно. Моето желание е да бъда футболист на ЦСКА. Ще видим живот и здраве. Още до лятото има много време. Господин Борисов, отговорите на въпрос на колежката за натиска от феновете. Как го приемате вие тези скандирания на стадиона, на всички транспаранти, плакати, които те ви обвиняват в нецелесообразно ръководене на клуба? По принцип, за някои неща феновете са прави, за някои не са. Смятам, че те се срещаме така с повечето от фракциите и каквото имат, искат да разберат от нас, да разберат, но смятам, че в момента феновете трябва да подкрепят отбора на ЦСКА, ако искат този отбор на ЦСКА да стигне до някъде. Да не подкрепят и там, да подкрепят ЦСКА. Кои искания срещу вас, според вас, не са правилни? Значи аз нямам отправени искания от фенове към нас. Нямам такива отправени искания. Без че удари край, господин Борисов, онзи ден излязоха нови цени за билети в средата на деня, после се върнаха сега. Нови цени. Да, има нови цени. От следващия кръг събрахме собствениците, спортно-техническото ръководство и решихме 1 лев на сектор Г, 3 лева на сектор В, 5 лева на сектор А. И така ще бъде до края на сезона, без промяна. Димитър Димитров, Биспорт. Господин Борисов, с колко се дигна цената на клуба след случаята на сесия в държавата? Имате ли намерение след лятото да ходите? Значи, казвам, цената на клуба не се е дигнала с нищо, защото това е дългосрочен договор за наем. В момента, напротив, става по-отговорно. С този наем трябва да се вложат минимум 20 милиона лева. Значи, цената на клуба в инвестиционната програма е 20 милиона лева за близо 5 години. Значи, цената на клуба я слагаш минус 20 милиона лева. Това е. А това не ни е прехвърлено. Ами защото за да може да инвестираме. Преди, когато в момента беше Министерство на спорта, ние не можехме да направим нито едно игрище, затова в момента страда Дюша.
Защото вие знаете, че като ръководство, когато наследихме, когато дойдохме в ЦСК, базата на 4 км беше взета. Тук имаше тенис кортове, които не можехме да инвестираме, защото ни разрешаваше ДНСК. Както и балона, не можехме нищо да направим, защото се може тенис база. А на Панчарево започнахме да правиме нещо и до не ДНСК ни бутна. Сега, когато вече ние сме наематели, ние може да пускаме документи, да сменим статута на тенис игрищата, да сменим статута в Панчарево и да можем да направим нормална база за дюша и за първи отбор. Това беше борбата на ЦСК за да получи този наем. Значи, по принцип, казвам още един път, ако има желаящи да купат клуба, нямам нищо против. Да дойдат да кажат, че са финансово стабилни, че могат да поемат в отговорен момент клуба, който иска да заповяда. До сега няма и запитвания за ЦСК. Отговарям ви на... Последни два въпроса, колеги. Но по принцип искам да отговоря. Това, че мога и искам да продам евентуално клуба, това не значи, че се отнасяме като собственик безотговорно към клуба. Нашите в момента средства върват редовно и регулярно.